кабелна телевизия и високоскоростен интернет. Привилегията да си абонат на Net Plus. Лек автомобил, произведен през 1984 година, излиза смело на пазара и днес. Популярната през 80-те и 90-те години Лада Петица, съветско производство, оказва се и сега буди интерес като автомобил. Това ни обяснява търговецът на леки автомобили Пламен Малинов. Обобщава, че има части за тези коли, търсят се, защото са с по-опростена поддръжка. Ако са запазени, държат и цена. Да, все още има търсене на тия автомобили. Части за тях се намират, макар и малко по-скъпички, отколкото бяха, но се намират още. И моето лично наблюдение е, че по-възрастните хора, така да кажа, все още си търсят стария соц автомобил. Можем ли да кажем, че това са здрави автомобили, независимо от възрастта, днес са надежни за движение по пътищата? Да, особено по нашия район много са търсени тези автомобили, тъй като ефтини за поддръжка. Самото окачване на автомобила е много по-добро, смисъл по-добро, по-опростено от западните автомобили, което хората си позволяват да купуват все още. И има един такъв тънък момент, че повечето хора го искат като антика да го ползват, да стои. Има такива хора, които карат като за последно. До последно, докато върви колата и повече няма никакви поддръжки по него и остава автомобила и тръгва да си купува нов автомобил. Държат ли цени тези коли? Да, за мое учудване държат. Даже има колеги, няма да споменавам имена, които ги възстановяват наново и ги правят почти като нови. И ако ви кажа цена, която в момента се предлага на такава кола. Да, такава кола, между 12 и 15 хиляди лева. За Лада Петица? Лада Петица, 2101, 2107, в София се намира въпросният господин и мога да кажа, че продава сполучливо. Разнопосочни са предпочитанията днес на клиентите, що се отнася до западните автомобили. По-често се залага повече на марката, допълва Пламен Малинов. По-рядко при избор се прави преценка за последващата поддръжка, която в някои случаи е изключително скъпа. По-малото население, така да кажем, вече искат по-мощни коли, с повече екстри, докато по-възрастното население си иска опростената кола да тръгне от точка А, да стигне до точка Б и пак да се върне. За тях това е важно. А за младите шофьори и младото поколение са екстрите. Да, има повече. И масово се... Цене между колко? Между 8 и 10 хиляди лева. Това са масово продаваемите коли. И пак казвам, че в нашия район повече марките автомобили ги интересуват. Да, да. А това поддръжката? Поддръжката никой не го интересува преди да купи автомобила и като дойде време да влезе в сервиз за обслужване и като му кажат цената, тогава ама на мене колата не ми струва толкова. А никой не се интересува преди да закупи автомобила, каква е поддръжката на автомобила. На финала ще кажем, че според официални данни най-масовият автомобил, който кара българинът, е 10 годишен, внесен от Германия или Италия. Кабелна телевизия и високоскоростен интернет. Привилегията да си абонат на Net Plus.